ще представлявам закриваща позиция. Първото, с което искам да започна е, че наследството е една основна част от нашето житие, което ни дава самочувствие, национална идентичност и посочва нашия път към бъдещето. Искам да поясна. Това е наследство, защото то ни е предадено от нашите знайни и незнайни деди. И като наследство ние трябва да го съхраним. Но освен наследство, ние трябва да го разглеждаме като завещание. Защото след нас други хора ще го възприемат като оставено от нас за тях в бъдеще. И за да бъде съхранено и предадено, трябва да се положат доста сериозни усилия. И твърденията, че тези усилия са от приоритет на гражданското общество, гражданските сдружения и едва ли не правителството и общинските власти ще абдикират от тези задължения, ми се струва несериозно. Ще се опитам да сваля разговора на малко по-елементарно ниво, защото дори аз като юрист се обърках във всички тези членове, глави, параграфи, алинеи, от всичко, което чух като теза в подкрепа на правителството, разбрах, че е санкционирано длъжностно лице, което е представител всъщност на управляващите, които са задължени да спазват законите. Поне аз така го разбрах. Длъжностно лице, което е санкционирано за издаване на документ с невярно съдържание. И това е един от основните проблеми в процеса на откриването, съхранението, развитието и предаването на културното наследство. Проблема е, че тази дейност е предоставена за изпълнение на лица, които в по-голяма част от случаите не притежават необходимия морал. Не казвам, че не притежават качество. България страда от дефицит на морал. А този морал в своето развитие води до предоставяне на изключително съмнителни откъм качества услуги, от които страда цялото общество. Само в България е известно определено, че закона е врата в полето, през която минава само допакане. Това са едни такива неща, които за съжаление се доказват от това, което се случва в момента. И то продължава да се случва и се мултиплицира, като поредният пример е примерно на смяната на министъра на културата, като аргументи за неговата смяна не са липса на качество или някакви други установени нарушения, просто се явява политически некоректен спрямо поредната нова власт, която завзема управлението за някакъв все по-кратък период от време. Като аргумент на управляващите били финансирани експерти от Националния институт за националните културни паметници. Аз под финансиране разбирам, че ще получават работни заплати. На тях това е работата, но ще трябва да бъда по-доволен, ако бях чул какви крайни резултати са постигнати на база на тяхния труд. Никакви реални действия, но като цяло правителството и местните власти създават един доста рестриктивен режим, който в голямата си степен затруднява съхранението на културното наследство. Режимът е доведен до степен такава, че понякога може да ни се наложи да призовем отвъдното, примерно майстор Полифичото, да реставрира някакъв мост, за да бъде запазена в неговата автентичност. Лично моето разбиране е, че трябва да се погледне вече малко по-модерно на темата и да се предоставят възможности на гражданите да полагат необходимите усилия. А когато гражданите не могат, държавата, общините трябва да бъдат задължени да им помогнат, защото този тежък режим
определено изисква и по-голям финансов ресурс. Не е тайна, че в повечето случаи лицата, които по някакъв начин са придобили частна собственост върху това културно наследство, не разполагат с такъв ресурс и липсата на ресурс не трябва да бъде основание, което да доведе до унищожаване на културно наследство. Твърдението на общината, че това е така и несериозно и това води до сериозно увреждане на културно-историческата памет. Какво трябва да се направи като решение на проблема? За всички е ясно, че културно-историческото наследство е такова богатство, че по своето значение то може да доведе и до икономически резултати. Един такъв туризъм се нарежда на трето място по значимост в туризма в една икономика. Аз ще се обърна повече към местното културно наследство. Аз не виждам някакви политики, някаква генерална стратегия, по какъв начин общината ще се грижи за своето наследство. По какъв начин ще го представи на нашите съграждани, на гостите, по какъв начин ще провокира техния интерес да посетят нашия град, който смея да твърдя, че е един от градовете с най-богато културно наследство от градовете в България. То датира още от античността и аз не знам в младата аудитория дали са запознати изобщо, че на нашата територия има разкопки в Тополчане, в Трапокол, в Крушари, в Старо село, където са извадени златни, сребърни съкровища. Това са неща, които са достъпни до доста лимитиран кръг от хора, а всички тези неща могат да доведат до включването им в някакви маршрути, които да бъдат представени на хората и по този начин да се развиват такъв туризъм. Смея да твърда и, че самите музеи са с забавено развитие и не отговарят на настоящото ниво на развитие. В съвременните държави вече повечето музеи прилагат интерактивен модел. Считам, че нашите експонати могат да бъдат качени в интернет пространството, могат да бъдат направени методи за по-атрактивно представяне на експозицията и това са неща, които не са свършени нито от правителството, нито от общината и те са във вреда на обществения интерес, който трябва да запазва културното наследство. Благодаря.